Когато говорим за риба, всички обичаме, когато отидем на морето или край някоя голяма река или езеро, да има хубаво малко рибарско градче. Сещам се за Ченгенеска лева край Бургас, сещам се за Тутракан, където има също така изградено. За съжаление, скоро наближава никой ден, хората ще искат да потърсят прясна дунавска рина. Риба такава май няма, както няма в Русе също и рибарско селище. Роман Сушков търси причината. Привет от Екомузея с аквариум. Единственият аквариум за сладководна риба в България и най-голям, който представя рибите в река Дунав. Да, наближава Никул ден, в повечето магазини пише дунавска риба, но трябва да знаете, че това е просто един рекламен трик. Дунавската риба вече е по-скоро бутикова, а някои от видовете, като тези есетри, които ще видите зад гърба ми, тези руски есетри, дори изчезват. Темата ни сега обаче са рибарските селища. Ние говорим с професор Николай Ненов, директор на Регионалния исторически музей, който участва в проучване на рибарските селища и в Румъния, и в България. Кои са главните изводи? Защо изчезват тези селища? Здравейте! Всъщност рибарските селища са нужни и са живи, когато има рибари. Ние виждаме как има необходимост от такива места, когато рибарите се обединяват. Трябва да кажем, че в Румъния са много по-напред от нас. При нас има тези миргове местни инициативни рибарски групи, но само на две места по Дунав. И тези, където ги има, примерно около Тутракан, работят действително добре. Затова виждаме и магазини на тутраканските рибари в Русе. Тоест има дунавска риба наистина, но е твърде рядко. Рибарските селища са и очарователни, те могат да бъдат и част от туристическото предлагане, но ако говорим за рибарско селище на Русе, ни е необходимо няколко неща. Първо, защо не е в Русе, след като може да отидем до Оряхово или до Тутракан? Второ, къде са ни рибарите, които искат това рибарско селище? Така че виждате, ситуацията е сложна. Преди 15-тина години беше разрушено рибарското селище. Нашите зрители могат да видят кадри от това разрушаване. От тогава постоянно говорим и през общината за това, че нещо ще се направи. Имате ли някакви усилия в тази посока? Има ли някаква надежда да се случи нещо? И в момента има рибарско селище под хижа Приста. Там има също няколко десетки къщи. Знаем и за другите активни рибари и от двете страни на реката, на Руса, прощавате, и към Стълпище, към Мечка, и към Мартин, Ряхово и Бабаво. Но всъщност да попитаме, ако някой иска рибарско селище, то това не трябва да е общината, а преди всичко рибарите. В последното десетилетие може да кажем, че това, което се случва около рибарите по Дунав, в горната, в средната част и в долната, постепенно се обръща внимание към нематериалното културно наследство, което рибарите притежават. Това са техните знания, умения, практики, но и знания за природата, за места, за пейзажи. Всичко това е един сравнително успешен и дълъг процес. Виждаме го на някои места, вече се реализира и тъкмо погледа ни към тези специфични общности с тяхното знание е онази ценност, която ще върне и рибарските селища. Добре, благодаря ви, професор Ненов, директор на Регионалния исторически музей. А вие, ако видите в рибарските магазини по Никул ден надписи «Дунавска риба», разберете, че това е всъщност една реклама, една добра реклама. Благодаря ви, господин Сушков, за това включване. Ами сега са модерни аквакултурите за това, че при Никул ден ще търсим риба, която се развъжда в разни ферми.